Шоко, ох, добро момиче! Послушно момиче ли си ти? Шоки! Шоколадка! Ти си много кротка, бе, мама. Шоко! Шоко, айде ела тук. Те са заети с разход. Бисквитка? Ела си добра, мама. Джини тук, Джини. Тук. Джини. Джини. Шоко! Шоко, ела! Виж, бисквитка! Те са си другарчета, добре, че си имат бягане. Видя ли Гави така скачва отгоре? Те се боричка. Тя скача върху малкия, не го пази, виж как тя тежка. А иначе тя е лекичка, мама. Не, вие сте лодки. Но не е ми. Ами, те са заети. Малко е лошо да ти кажа. Ами, това има играта. Нищо, те не е толкова. Тя и Гави така търчи, ама няма къде просто. Тук се затърчи и ако види хора да минават там, пуква и почва да бягава. Шоко! Така се изстрелва направо. Шоко! Иначе не смее да доближи до тях, но хората се плашат. Бисквитка? Къде си? Мора да погали, бе. Но ти си много хубава. Много си сладка. Много е сладка. Стървахте. Аха. Много сладка. Не, добре са, така трябва да бъдат. Джини! Шоки! Шока, най-доброто детенце! Тя виж това е сладък. Да се привари, но тя не тича, защото можем да я пуснем. Ето към надолу. Но тя е по-дребна като нея. Долу, виж. Виж, че тя не е. Това е тя сладка. Шоко.